Здравейте, вие отново сте с канала ми Лора 16 Хареллер NTMH Super Videos и днес съм много развълнувана, тъй като бяхме до Джумбо и имам две любими покупки вътре. Познайте какви са те, сега ще ви ги покажа. И ето ги тях. Кукла кексче, която се трансформира от кексче в кукла, но понеже отворих е малко така, но нищо. Тя си беше горе-долу така в кутията, малко по... изправено, но както иде, и кукла Барби, която от 5 лева е толкова красива фея. Много се радвам за подаръците ми, закъснели малко до рождения ми ден, станах на 14, но както иде, много ще обичам куклите и много се радвам, обожавам ги просто. И така, първо да започна с куклата кексче, така тук пише Sweet Cake Doll. Има две кексчета, оранжево и розовко. Това е куклата с нейното чадърче, което е крема на кекса. И ето другите четири отзад видове, тук разни неща пише, пак отгоре е фирмата, смисъл Sweet Cake Doll и така нататък. Сега ще го отворя. Аз го бях вече отворила, но го опаковах за вас, друг не можах да го сложа справено, но пак. Добре сега. Понеже вече отварях, не може много да се кърпя, това веднага се махна и видях каква е куклата вътре, но както иде, ето така ще го махна, то после ще покажа как се слага и сега ще я... Сега ще обърнем куклата, много се радвам. Тя ми е любимата точно в синия рокля русичка с плитка като моята. Ето бе, така плитка съм и да, много се радвам. Сега ще я, понеже не мога пред вас, понеже ще чупи малко, да я сглавим и така нататък ще я отворя. И ето, обърнах я от кекче, което ти беше роклята. Този път не се сгуби, защото я държах, така да я държах. В красива кукла малка принцеса. Сега ще ви покажа как изглежда с шапката, с чадърчето и отгоре, което е крема на кекче. И ето я, както я виждате, много е красива, с сини очички, руса плитка като моята, ако ме видяхте. Синя рокля като на пепеляшка, две такива блестящи, прозрачни, много красива. И ето я, много ми кефи, харесва ми, кекчето е розово и да, защото е розово, това ми е любимия цвят, си взех точно това. И то ми спадне любимата кукла отвътре, страшно съм щастлива и да, скъп, преди да имам такава кукла в клиповете на момичетата, си мислих, че отдолу има крака, то се оказа, че е без крака, но нищо, така е много красива, сладка и прекрасна. Сега до втората ми красива кукла да пристъпим към нея, още не съм я отворила, нея наистина. Те имаше и натраскани такива видове, аз най-такава не е пипаната, опитах да вземаш, други път ще си взема и Ариел, те са от 5 лева, много красиви, Барби Ариел, Барби Снежанка, има аз Барби Фея си взех там и ето ги, ето е от 5 лева, много, много е готина като останалите, другата седмица, татко или по-другата, или кога там ми дадеш, ще отида да си взема Ариел с него. Защото Джамбото е далече и така, че мога и се маде, но с него по-добре, за да консултираме какво на място да купим и така. Ето кафеята, сега ще я отворим, с ножичката ще отворя, но само, че такова не мога пред вас да я отварям, така че ще малко ще изчакате. Мисля, че трябва да изчакате. Да. И ето я, както виждате, прекрасна, само че крилата и малко падат, сега ги закрепих тук, така че не се очудвите, ако падат и не се ядосвайте, няма обувки, но защото е 5 лева все пак само, но пак е много красива и така. Има прекрасна розова рокля, пак с руса косяри си на очи, знато да не изпаднат крилето отново, те са много готини, ето такива са отзад, такива отпред, розови, светло-розови, с един от любимите ми нюанси на розовото, с сребърно отвътре. Такива като дъгата приливащи, не знам как точно се казва, вътрешната част на крилата. Така, тук има цветенце на красивата и рокля, тук блестящо, тъмно розово отвънка. Пак розово червило, както винаги. Красива, една много красива колоронка, която и сега ще остава така, да. Тъмно розова е и ще участва в филмите ми на Барби, ще купа още, нямам търпенията, така много добър баща имам, наистина. И така, ето светло розовата и рокля с блестящи такива по прозрачното. Да, и така, ето няма обувки, много красива и тя. Та така, но кутията изкъпи, ще бъдат Пай Фери. Пак същото, някакви неща тук отзад. Триъгълна е, Dream Princess Series. Мечтаните принцески серии, пеперутки насам натам, пак разни украски, така много готино. И ето тези двете кутийки ще ги изхвърлят, така. Много съм доволна от двете ми красиви, опа, красиви кукли, които получих. Ето ги, и двете да ги видите. Барби, тази, не знам точно как се казва, не пише.
Аз ще пиша, че 3 плюс забравих да ви кажа на нейната кутия ми. Аз ще я кръстя. Тази е Кейти, а тази е Бела, да. Та така. Тази пишеше тук, че е Бетието, но всъщност и пак с 3 плюс като също, като другата куклата кекче, ама няма да е Бети, ще е Бела. Но така, то почти еднакво, да, но както и да е. Ако са ви харесали куклите, лайкнете видеото, коментирайте, абонирайте за канала ми, много ви обичам, довиждане! Anaconda, don't want none unless you got buns, hon. Don't, my anaconda.